Така, това е първият пласт. Бордовите са направени с самозалепваща. Залепено е добре навсякъде. Всички бордове са направени с самозалепваща, да ни изгори от горелката студопора, да не се разтопи. Първият пласт с 4 мм насика. Воронки съм поръчал нови, това монтира една воронка. От синклони, защото тия битумните не хващат добре. По-добре хваща на метал, отколкото на... Така ще ги направим. И отгоре ще бъде пак сикашил с посипка. Това е общо взето.